Здравейте, намираме се на опитното поле на фирма Агрополихим. Опитно поле с царевица, което беше засято на 22 април 2025 година. Днеска е 30 май. Виждате се в какво състояние се намира посева. Точно сме застанали на границата между двете парцелки, между масовия посев и тази, която е по технологията на хранене с фирма Агрополихим. Това, което се вижда, чисто фенологично, разликата между двете полета с царевица е огромна. Едната, която е масовия посев, е в фаза 3-4 отворен лист, а тази, която е по технологията на хранене на фирма Агрополихим, е на 6-8 отворен лист. На какво се дължи тази разлика и как се обяснява? Това, което забелязах още по време на поникването на царевицата, малко след поникването имаше период с големи температурни амплитуди, имаше сутрини с температури около 0 градуса. И тази, която е по царевица, която е от масовия посев и е торена пред себено с 25 кг амониев нитрат на декар, царевицата почервеня. И около 10 дена беше стресирана и тази царевица беше в застой. Докато царевицата, която е подхранена с NP1838 плюс сяра плюс цинк, царевицата се държеше нормално, беше тъмно-зелена на цвят и се развиваше съвсем нормално. И благодарение на това тази царевица е с 2-3 отворени листа повече, отколкото останалата разлика. То се вижда зад мене и по начина на оцветяване, по широчината на листната епитура. Цялото поле е сято на един и същи ден. Няма разлика в ситбата, няма разлика в обработките, няма разлика в хибрида, няма разлика в растителната защита. Така че просто за мен разликата от торенето с този тор е очевидна, както се казва. Това няма начин да ни даде отражение върху по-нататъчното развитие на посева. В крайна сметка и при всички случаи ще има разлика в кантарите по време на жатва. Здравейте, намираме се в село Ковач, опитно поле царевица. Днес е 30 април, царевицата се извърши сеитбата преди 40 дена и искаме да ви покажем как две технологии за торене при един и същи хибрид има разлика в вегетацията на растението. Вляво от мен е царевица, която е приложено само амониев нитрат, а вдясно е царевица, която е приложена амониев нитрат и NP1838 с сяра и цинк. Зад нас е доказателството колко е важен фосфора за развитието на растенията. Както сме говорили и преди, всички знаят, че едно добре нахранено растение с фосфор, то усвоява по-добре азота и всички други хранителни вещества и също така е устойчиво на застудяване и по-високи температури. Не случайно формулираме нашия продукт 1838 с сяра и цинк, за да направим едно по-балансирано хранене на растенията, защото сярата спомага за усвояването на хранителните вещества, а цинка удължава вегетацията на растението и имаме едни добре нахранени растения с удължена вегетация, следователно и по-високи добиви. Продължаваме да следим развитието на културата, като резултатите от жътвата ще бъдат споделени отново с вас.